Болест по дърветата в Австралия предизвика падане на листата им, а понякога дори изсъхване на растенията. Заболяването се появява за първи път през 2003 година. След години на изследвания и тестове, учените най-накрая откриват причината за нея. От 90-те години на миналия век сондажните води се обработват, за да се предотврати бавното разрушаване на напоителните системи. Това е довело до повишаване на киселинността на почвата, което от своя страна е попречило на дърветата да получат достъп до жизнено важни вещества. Учени обаче успяват да намерят лек на болестта. Решението е всъщност да се регулира киселинността на нашата напоителна система. В момента тя е твърде алкална. При първият опит за справяне с болестта, засегнатите дървета, които са загубили по-голямата част от листата си и са били на път да бъдат отсечени, започват да се съживяват само след 6 седмици третиране. 6 месеца по-късно всичките им листа са се върнали. Знаем каква е болестта, знаем, че можем да я предотвратим. Голямото предизвикателство е как да я премахнем в цялата страна. Това е широкомащабно решение, което може да се използва и на други места. Лесно средство, което може да спаси милиони дървета по света. Целта на учените в Австралия е след 50 години в страната все още да има гъсти гори.